Здравейте на всички, които гледат този клип. Това е GTA San Andreas с Mega Sonic 61, епизод 3. Така. Промених му свичър. Това се взел. И взех пистолетче! Още патрон на пистолета! Уху! Така. Да почваме с мисиите. Дами и господа и същества от средния род. Hey, what you saying about me, fool? What's up, man? I'm saying that the East Coast made you drive like an idiot, fool. Man, you always crashing cars and shit. And for some reason now you back. All it is CJ drive here, CJ drive there. Bullshit. Man, why don't you just take it easy? No disrespect, man. But you can't drive for shit. Thanks, man. Nah. Say what you really mean. You such a good gunman, homie. You gotta ride shotgun. Show CJ what's cracking. And you know something? You right. Yeah, CJ, you can drive, homie. He's tripping. Така, да почваме. Сега да скачим в колата и да видим какво ще става. Но да нещо интересно. Чух Балъв. Сигурно нещо свързано с Балъв, защото чух там да се дрънкат. Така. Мали. Ще се душ. Ама той е било тук. Добре. Автоматчета. Хайде да ги партакаме тези Балъв. Обаче CJ е огромен гангстер с тези челца. Супер просто. Михлюзи. Сега ще ги изтрибим. О, мале. О, мале, колата има кръв. Това не е хубаво. Изобщо... Така. Мале. Не, омага! Тази полиция не гони мен. Омага. Умре. Ще умре ли, Умре. Мале, не, колата ми ще пукне. Така. Стига с тъсмо. Така, чуваме. Омага! Защо така колата ми е почти на половината кръв, а нищо няма да имам. Къде гледат тези щити? Мале, как се правят тя? Така. Пиен спрей? Защо ме пиен спрей? Аз спях без да мога на полиция. Оле, защо толкова голямо? Ама, защо ли дълго тук? Няма толкова с много престъпления да извършвам. Така сега да отидем да... Сега да отидем да... Така не, да сейфаме. Адското минаваме. Така, окей. Сега да отиваме. О, беше на Big Smoke и на Райдер и на Сизър, мой томче. О, може. Извинете, ако чуете някакви тъпи звуци, това сестра ми пи. Така да минем още една от шубаните месийки на Сизър. Дали на Суит, извинете. Много съжалявам. И е, да, къде боксерки.
homies at? Ты там пучу, представь на прашке. Кать прашки. Fuck they at? Damn. Ама какие карамадни баджат. Да, звони по телефона. Ама аз не съм наснал папа. No time to chit chat. Been seeing the Seville family beer, work out on the street, and the boys don't like it. I'm pinned down in Seville hood, and we need a ride out of here. Pronto. For sure, man. Hang in there. Виждаш, тук някои неща се пишат на английски. Това е много странно. О, това... Да не са предатели, бе. Майко, защо Суит си има живот? Защо Суит има живот? Това не е хубаво. Суит има живот. А когато някой има живот, това не е хубаво. Не бе, сега бавя. О, те постепенно трипят Суит. Ага, някакви. Не. Ох, мале. Да, извините, че използвах този код, само че се... Просто защото миналия път без исках не сейфах. И малко стана неловко и просто използвах кода, за да ми е по-лесно, за да... Ага. Окей. Какво е точно? Да кажем ето става. Добре. Да минаваме. О, тази скучка яка. Ец. Ау, влизат отзади. Какво ли ще правят докато аз съм уча? Да карам. Какво ли ще правят отзади? Аре, мърда, предател. Откъде го взе този дигъл, бе? Да отиваме, да спасяваме кучката и Суит. Куки! Не те стреля пред куките, бе! Умик! Аз да вече съм добър шофьор, не ги блъскам. О, просто прекрасно се случи. Добре, че не се преобърнах. Аре, умре, бе! Да ще ти в гетото и да поставим много. Та стана гето. О, аре, прадня. О, не гумата, бе, моля да не гумата, само това ми. О, стига де, не гумата, де. Сега тук ако падна, заради гумата. Не гумата. Мале, адското минаване. Ухо, спасихме тази кучка и Суит. О, как ще го... Айде. Сега. Да видим какво ще става тук. Да знаете, само се прави, че не знам. В смисъл, за да ви е по-интересно, защото днес един приятел ми дрънкаше. Значи защо така, какви че не са ти хубави, защото подсказваш какво става напред и аз естествено вече няма да подсказвам. И ще се прави, че нищо не знам. О, масата ми спадна. Окей. Така. Да отидем да сейваме. Аре. Някой път ще ви покажа и другите на сейфове. I'm tired of you not listening to me, girl. And I'm tired of you acting like you own me. I can see who I want to Yes, see. This ain't right, you see it from cello, motherfucker. Oh, what? A no-good, narrow-minded, hypocrite gangbanger Shock telling me me, what fun. is right and what is wrong? Let me guess, sweet. Senseless killing right, but a boyfriend from the south side wrong? Some things ain't just meant to happen. I mean, what if y'all have kids? Leroy Hernandez? That don't sound His good, name girl. ain't Hernandez. Well, Leroy Lopez or then. Lopez either, you racist fuck. That ain't how moms raised us. I ain't
racist. I just know how they feel about you. And look at you. You dress like a hooker. Oh, and I guess you two would know what a hooker look like, huh? You say it like it's a Какъв bad кръгъл thing. куфар. Shut up, Carl. I'm just trying to protect you. Как му зарязаха? So I can date one of your mindless friends? I don't think so. Don't say a word, Carl. Just follow your sister before you see another dead sibling. Then you know exactly what my problem is. She's meeting him at some cholo car club. Така. Ще да правя. Уи, верно сега. Отиваме натам. Айде. Да отиваме. След тази мисъл ще спирам клипа, защото май става много дългичък. Не знам колко минути. Аз не помня миналите ми си колко ми си, миналите клипове, аз миналите ми си. Не помня миналите клипове, да, по колко ми си минавах. Просто не мога да се спомня. Губим се. И така, гори трябва. Струва ми се, че съвсем съм бъркал пътя тук. Да. Да вече нямам време. Защото аз съм моето прекрасно шофиране. Да бе. Айде, пак ще минавам. Айде, пак ми бъгна предното копче. Назад. Така. Оправи се. Аз имам проблем с предното копче, по някой път не тръгва, по някой път... Такова. Мали! Бе, как така бе? Как бе? Защо не ме гониш бе? Чакай бе! Да бе, въй хора, извините бе. До сега съм въртал с закон. Как може? Той до сега не ме е гонила полиция за доклада. Да бе, вярно, че аз трябваше го махна още. Бе да бе, няма нищо. Така пак полицейско няма да ме нервят. Няма да скъбя пътя за тунинговане. То сега ще иска да тунинговане. Да бе, 12 часа снимам клип. Не бе. Ще трябва да си харча пътя за тунинг. Не, няма да си харча пътя, да видим дали ще се получи. Ей, получи се. Не, още не се получи. Аха, получи се. И... Джанк. Сега ще танцуваме dancing. Dance, аха, dance, I wanna dance. Така, да чуем. Ден се правим повече на разгофрени и да отиваме към мисията. Така. Не бе, аз... какъв е? Отил ти, ко правиш, оке, менаджер? Исках да кажа... Бе, той се камионаджи! Това не беше тир, така че няма как да тираджи. Това ми беше мисълта. Да съм без закми, така че... Той че... Сега... Да отиваме, да минаваме, само да ни потроша колата до тогава. Не, моля, моля. Защо ме преследвате, бе? Защо винаги мен? Кажете ми защо. Защо само мен мразите? Сега ще ми се провали мисълта, нали? Сега ще видим дали съм милион. Я тук хората музичка си, всичко окей.
Дали ще ми се провали мисията? Отговор не. Сега ще танцуваме с клона. Окей. Сега тук това ще е на утро. Ооо, страхотно. Така. Да може би да го открадна. Защо съм закъснял? Продължавам. Успя! Добре. Окей. Надявам се да мина в първия път тази трудна мисия. Вижда, тази мисия е много трудна. За първи път минам така. Безсмислено, без. За първи път наистина. Ще успея, без ни да грешка. Защо зле, бе? Аз така се правя на някакъв логофрен заради тия, ти ще ми викат зле. Добре съм, бе. Как съм зле, бе? Вие сте зле в мозъка, бе. Съм си наред всичко. Не. Защо зле? Защо? О, дали успях, успях да ми успя. Иха, о, е. Доста по-гургат някой ден. Дали успях, уленца? О, да ми успя, аз успях, уху! Приземлях от 8-я път. Не знаех какво точно как да има. Мисля, че ще се стрелките, но той е с... не с 8, на 6, на 4, на 7. Не знаете. Само че, нали, трябва да сте с продължителна клавиатура. Трябва, за да минете тази мисийка, трябва клавиатурата ви, нали, ако сте на лаптоп, не е само да има отгоре над буквите да има числа, ами и отстрани също трябва да има, защото отстрани се управлява тази кола. Ако не е това, ако не ви е така в клавиатурата, не можете да въртнете GTA San Andreas, защото тази мисля нямам как да мине. Аз, например, ще на един приятел, защото няма такива копчета, ще го преместим във флашка на моя компютър и ще му го мина тази мисия и после пак ще му я върна. Това е същия приятел, който ми казва, че съм зле при това. Но, това е една подробност, която може би вас не ви интересува. Ето го Сизър. Моето приятел, който чак до края ще остане. Така. I honor her. She's my girl for life. This is why I stopped you from being skinned just then. You got a problem with me? Fine. We don't have to be friends. Kendall. Ох. Странно, тук ще крещи. Платни, бе! Уф. Okay. I guess we cool for now. Чакайте малко. Чакайте. Ron, you got a nice ride there, Holmes. Maybe we'll get to kick it again soon, eh? Yeah. Maybe. Аз тук ще... клипти ще ми блинкат на гласа, тук като някакви... ама аз съм точно... когато свършва клипа. Така, 100 лева за тази пръстотия. Окей. Някой ми е купирал колата, виждам. Бип, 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 бип. Полицейски фактир. Това не е добре, защото аз не съм приятел на Чингис. И няма да бъда никога. През този мой живот. Вы, това как не му пуснах, бе? Ой, идея. Супер. Къде би фука? Сега.
Как да го паркирах? Точно сега ли, бе? Hey, who is this? What's up, homie? It's Cesar Villalpando, cabrón. ¿Qué onda? You seen Kendall? Yeah, she's around, pero mira, I was just hitting you up to say that you drive good. And you like cars, eh? So, Yeah, I guess. Where we going with this? we wanna make something, a little money? Poke Окей. shit in the woods? I don't know, but if you do want a little extra, there's plenty of money to be made racing. Пращите на CJ. No hoopties, homes, just Така. low riders. Бе, защо чист неща не ги превеждат, бе? Okay, I'm in. When and where? Drop by the spot in El Corron. Да, аз I'll ти. take you with me. Vouch, Ще. These guys can be very nervous with the new Добре. racers, eh? Те с коли къде са се чукали, бе? Къде са тия гангстери, бе? Гледай какво става тук, катастрофи, монастрофи. Аре, ще пребързам колата, бе. Ще пребързам колата, пребързам. Да не ме фалиш, моля. Аха, добре. Аре, бе. Така. OG лог, да ми господа. И същества от среди народ, както казват някои хора. Hey, What's up, CJ? Добре, как не забелязват прашките? Ой, ти нереално. Добре, да бяха направили някакви промени. Например, ако бях сложил ти. Да си имаше вариант на играта за всички да их когато сложим. Да ми говорят други неща, глупости, еди какво са там, що. Да ме влезе всички. Така, сега ще караме, естествено. Естествено аз карам винаги. О, заваля дъжд. Това не ми хареса. Good to hang with you, brother. I'm sorry I get a little tense. don't worry about Да бе. Не. Добре, как така? Блъснах. От моя гледна точка блъснах лявата страна, а се щупи дясната. it. What do you do? Да, просто прекрасно карам. Но съвсем беше да мина между двама. Просто поладих колата. Ти на кой ще викаш? Задни кое? Кой касиджи аз? Той ако поредя колата вече съвсем чиздам. Let that fool go. Look at this fool, man. Perpetrator. А не, Олджилок CS човека. Boy, I tell you. Се клипуе на CS ще правим. Сега ще говоря като Олджи. What's happening with you, Jeffrey? Hey, man, it's OG Loke, homie. OG Loke. My bad. How was it though, homie? Man, what you think? How was it? Hey, chill out, dude. So what you want to do now? Man, I Yeah, gotta some kill some fool total too, motherfucker. He was dissing me, man. Hey, Jeff. I thought you was going to college. Man, fuck you. Motherfucker stole my ride. He's in East Flores. Hey, give me a strap. Man, why don't you stalls out with that shit and get in the car? Fool. Голямо прости. От. Asshole. Абе не. What's your plan? На кой ще викаш задник, бе? Free man, Бах dog. ти Man, I ain't free. предут. Roll officer line me up with a job. Motherfucker always trying to Обратен. play a dame. Идет. You got that right. О, не. Това беше просто... Just a step of Аз миналия път, като упражнявах май така, провалихме се това. Точно не е толкова. Сега, с тази кола не бил да засилвам, защото може да се пробуди много лесно. И на е таки завойчета. Не, точно е така. Помня. Е така провалихме се. Да, точно. Но това не е ли в гетото? Окей. Гето е натам, просто е натам, показва. Дали натам. Добре, просто перфектни съм за Войти. Гледай. Не. Дали ми стана хубаво. О, вай! След така искам да подскажа нищо, но по-хубаво да ме подсказвам. You wanna get bust on? Man, this is the spot. Ain't this Vargo's hood? Защото че е тъп. I don't give a shit. I'm gangsta. Come on, let's leave Loke to deal with Casanova. Hey, I'll stick with Jeff. I mean, Свързано с крайната мисия. Okay, cool. I'll see you guys back on the set. Но няма да ви кажа какво точно. Казвам само какво крие от нас.
Не бива да издавам, защото ми чеше просто. You got the wrong idea, man. That was just a prison theme. I got plenty of muchachas on the outside. I don't need Мучача. Man, ignore him. Адам, мучача. Talking about. Hey, yo, give me back my rhymes, you thief. Аз се не разбирам, OG ли го говори ли то отвътре? I don't know nothing about any rhymes. Hey, hey. Чака се измъква. Аре, негови... Аре, OG, качи се дзане си. Аз ще карам, естествено че аз ще карам. Защото никой от тази игра не може да се кара нормално. Никой от тази игра не кара професионално като мен и затова постоянно иска аз да карам. Ома като оби човек. Сега, ще гледам да не падам да не се излагам пред стеновете си. Не че имам така един. И тук много често съм падал. Това е много гадно. Оле, малко. Не е моята. Може над огнищата и на горнищата също, но повече на долнищата. Аре! Ой, чуеха, че ми изхъби. Как ще... Виж, тази колко прави. Къде са? Ча. Иду е тази пърца. Ще не направи нищо. Виж, как... Чакай малко, бе. Мотор бъзна колата фъкна на монитора, нищо няма. Как стана това, бе? Как стана, бе? Това видяхте ли го някой? Ако иска да го видим втори или трети път, или четвърти, или пети, или шести, или седми, или... Абе, това е някой неща с този мотор, как върчи колата, как върчат хората. Ако някой иска да ги гледа 100 пъти, защото аз ще гледам още поне 300 пъти. Искам да видя този бъг. Просто това беше оригиналното. Не бе, супер. Не паднахме, и не се забавихме. Аз това просто сега ти бъга. Това ще го гледам поне още 300 пъти. Сигурно ще го гледам. Ако не му да мързам. Не бе, обаче много голям късмет изкарвам, когато снимам, бе. Това... Ако някой го гледа тези клипове, да знае, че аз съм голям. Яфри, как някакъв изнасилвач тук. Не не мой така. Защото аз специално не ще да падам. Спираш. Аре. Я стреля, но той повече няма смисъл. Аре, я стреля. Аре, стрелям. Чик-чик. Умри. Мексиканец такъв. Добре, виж сега, защо и те ма стрелят? Нали може бяха врагове? И не. Нали може бяха врагове всички, бе? Да, са се взели всички срещу нас. Това ще е много тъпо. Това, видите, с коли гледа. Мага, тук започна мисията. Мага. Тук започна мисията и да, чакане да разкарва из града. И после се върнахме също място. После отиваме някъде. Но вижте, много е тъпто. Вместо да разкарва из града... Извинете, да. Вместо да разкарва из града половин час, не може ли просто да дойде тук направото на място? Добре, че си взех броня. I like a nice mustache myself. I keep it real. I like you fake ass motherfuckers. Come on, gangster. Let's get back to the Grove. Nah, I can't. I gotta go and sign in for this damn job. Whatever you want. You wanna ride anyway? Sure thing. Let's roll. Hey, take me to the burger shop. Къде не отиде мотора? Къде не е мотора? Я така. Добре, обикновен човек, хайде, съгласен съм. Обикновена баба, по-лошо. Айде кача се пич. Сам тази баба да не взем да набахти. После става лошо. Тази полиция нищо не направи. И аз съм изключил кода. Това означава, че полицията е тъпа. Ох, маля. Отново виждате този бък. Подарих я отлява. О, да, надвига ми. Мисълта ми беше да се кача горе, бе.
Трабанче такова. Разбито трабанче. Добре, кои предходят тези коли, бе? Не казвам, че аз карам супер. Но защо ме копират? Това си е мой мотор, карам тези. Да, защо, бе? Оле-ле. Сега ще блъскам всеки пътя. Защо, бе? Нарочно и така. Ой, ще взима моторче. Нарочно. Оля, мотора си искам. Няма! Айде са. Качва се. Двигане чао. Оле-ле, полиция. Дайде и лоша стана. Айде са. Динг-динг-динг-динг-динг-динг-динг. Тан-тра-та-тан. Къде те си схрасти? Оле. Айде сега. Обичам моторе. Ще може да минава през много неща, ако не е назадна. Като с хамбургер. Не. Вай, как минах. Така мазно и са хлъзно. Яха. Не знам дали някой прави такова минаване, когато е засилен. Това беше просто перфектното минаване. А Розов и от неговите клипове. Много яко минава. Защо? Не знам. Махано? Голям съм палач. Колко струва ще бе? 10 000. Аз съм 1000. Аз съм някакъв бедняк тук. Опа. Не. Опа, прекрасно го направих. Сега ще отиваме чак да не знам се къде, за да се оправим това времето, да изпълним някоя друга мисика. Да бе. Стана прекрасно. Бип. Иха. Да бе. Айде, отиде, аз мисля, че трябва да научи. Добре, точно когато му слушалките, ма сърби ухото. Ма до някъде мразя моторче. Защото? Те са ми любимото превозно средство, но много лесно се пада от тях. Ако бяха като колите, не се пада лесно. Изобщо. Там когато не съм шентер, когато се гърмна. Само в тези два случая. Ако беше така, мотора наистина ще живече да е велик. Просто много ще да го обичам. Но иначе пада много лесно от мотор. И това. Ой, чакай. И това прави тази игра малко по-реална. И още една причина за нереалността на играта е, че си падаш по един същи начин. А в GTA 5 е друго. Омага. Бягащия бук. Yo, Carl, see you around. Fuck they doing over here anyway? Давай, майка ми, всичка. Мамка му. Да я скакам, бихно, братка, напса и здраво, за да дъба на полицайите ще слушаш. Браво, я. Ма аз защо да свършам типа, бе? Оле-ле. Добре. Вече наистина минавам тази мисика и един ми пука. Спирам клипа. Просто аз се забравих. И сега сигурно няма да ме пусне. Няма да мога да кача всичкото. И няма да мога да направя ID после. Само това да не умея мисия. Моля това да не умея мисия. Ако да мисия, аз просто ще стана яко. Защото тя е супер дълга. Целта ми е да не е толкова дълга. Да не там мисля. Омага. Стига. Бъгнем. Стига, тук трафик има. Къде е това, бе? Да, бе. Идеален завой. Коя бе, що ми сега?
Светай ми се! Може да се писне. А, да, бе, тя е кратка. О, тя е най-кратката, почти най-кратката мисля. О, супер, супер. Супер. Добре. Аре, мучатос. Аз по-мучатос. Извинете ме за моя неправо говоро. Hey, fuck you, cabrón. What? Помога. Now that ain't nice. Coffee, up El Guido before I blow your brains out all over the patio. Chinga tu madre, pendejo. Oh, man, let me get to hear fuck this, man. Fuck this. Аре. Get him smoke. О, не, с бухалката също направя маймуни. Ух, моля, къде го... Уи, това беше прави, това беше реално направено как скръцна врата. Браво. Това е готино. Аз съм го забрал, бе. Как може? То се измъри. Трябва да разслабнеш, бе. Ма е много мръсно. Кога отида там, бе? Така не бива, момче. Как ще ме стреляш, ти, бе? Да, бе, не ме отцелиха. Отцелиха ме. Бих му хедшот, Съдя на ръкова. Да! И този път няма да забравя да свърших този клип. Така, това беше от мен. Мега Соник 61 и...